Como você por acidente?
Thank you.
далее тоже будет. Ну такая не, а какую у нас Сашка даже была такая. Она Сашка у нас. А, да. Ты сам уже не цель.
ligazımız ne kadar var. Это важно, это? Это как-то?
Всеки има бе? След за мен е имаме. След за тържа. Ай, го бъртим. Всеки е много. Аз не съм казал нищо за нея, това просто спъна всеки. Тази на ляво. Thank you.
Се за мен. Thank you.
Здравствуйте. Загрева. Когда как
Ah!
Ви? Се будеш от мен? Аз съм мазал. Аре, бе, дойди са, бе. Нямам време. Едно е 15-40. Ти добре? Да, за мен. Не знаю.
Обаче го направим, обаче го направим да е. Ай, коле! Ай, коле! Тук съм се наведе вече с лято. 4 на май ще има 4. Втора вечер. Той път малко вече на мен. А след трябва да стърши пак. Нищо. И аз имам дух.
Това му е този удар на мен. Винаги уира. Винаги го купим пейки. Това ни е едно. А, да го Страх го е още. Още време му трябва малко да... Да, почнем муцата вече. На тренировка играе различно, нали? Да. Ами добър мач. Да, да. Много хубаво. Свърчка, сега излежа ти. Айде, ай, ай, ай.